Details make the difference between good and great. Xperia Z3 has the world's best camera and camcorder in a waterproof smartphone. Capture videos in 4K, even underwater. And see more in any light on the brightest and most vivid display. Stay on top of your world with the LifeLog app. Your smartphone, together with Smartwatch 3, Okay, Google, cafe. simplify your life. Experience more with high-resolution audio and immerse yourself in amazing detail with the ultimate sound quality. And for all the things that move you, the enhanced Steady Shot with Intelligent Active Mode makes sure your videos are beautifully blur-free. With PlayStation 4 Remote Play, you can now play your PS4 games on your Xperia Z3, anytime, anywhere in your home. And with built-in digital noise cancellation, you can lose yourself in the gaming experience. Get creative with the new Face In app. Add yourself to the picture and take selfies to another level. Capture your moments in highest quality, even in low light. Experience more with a battery that lasts for days. Don't settle for good, demand great. The new Xperia Z3 from Sony. Sony представи новите си продукти в мобилния сегмент, които вече показа на изложението IFA 2014 в Берлин. Продуктите се очаква поетапно да стъпят на българския пазар в следващите седмици, като най-напред се очаква да видим Z3 и Z3 компакт смартфоните. Z3 нормално е по-класни от двата, предлагащ ни 5,2 инчов дисплей, Full HD матрица с подобрена подсветка и обичайните технологии на Sony за подобряване на изображението. Все пак нямаме драматични промени по отношение на Android интерфейса, освен че той е и Android 4.4.2 KitKat. Всичко, което сме виждали до момента в смартфоните на компанията, можем да очакваме отново, поне от към визуален интерфейс. Камерата също е запазена с нейните малко над 20 мегапиксела, отлична светлосила на оптиката, но и с подобрена чувствителност на сензора, която вече работи с ISO нива до 12800. Същото се отнася и за камерата и хардуера на Z3 Compact. Хардуерът в двете устройства е на практика идентичен. Камерата и процесорът, които обикновено се различават в подобни ситуации, тук са еднакви, има обаче някои разлики. Компактният очаква с HD дисплей, 4,6 инчов и по-малка батерия, която все пак е цели 2600 мАч. Нещо, което сравнително рядко виждаме в модел с тези размери напоследък. Z3 пък ни очаква със своите 3100 мАч. Дизайнът се различава съвсем малко, най-вече по отношение на леките извивки по ръбовете, които ще намерите в по-големия смартфон. В него също имаме и метална рамка, която обхваща краищата и ъглите на устройството. Z3 идва с 3 ГБ RAM, а компакт с 2 ГБ, което е още една причина, за да си помислите кой модел точно е подходящ за вас. Определено в по-компактния открихме известни и приятни прилики с iPhone, но като цяло отличителните черти за Sony са налични в серията. Най-сериозните промени са по отношение на някои функционалности. Вече можем да играем на PlayStation 4 игрите си директно върху смартфона, без да използваме екрана на телевизора, както и да използваме джойстика си от конзолата, ползвайки допълнителна стойка. Интересна е функцията, комбинираща до 3 камери от смартфони или някои Sony алфа цифрови камери. Не знам доколко успешна сред потребителите ще бъде тя, но пък така или иначе тя е налична. Разбира се, Sony предлага и избор на различни цветове, някои от тях определено отличаващи се от конкурентните варианти на пазара. Очакваме ги в началото на месец октомври тази година с прогнозни цени, съответно около 1000 за Z3 Compact и около 1300 за Z3 модела.